вечер и добре дошли. Може ли без никакво може да се трудно? Да, съм по-приятна. Добре дошли на лекцията на късометражен филм В. Филмът има друго международно заглавие В. Ще остави добре да представя, защото това е така. Прожекцията е премиерна, филмът е съвсем нов и беше представен само на Златна роза. Извън тази варненска прожекция вие сте първи и това е много не за мен. Андрей си силна, че той разговор, но все пак той беше сходно на среща с критерии. Тази не успях да присъствам в Варна. Филмът е копродукция между Македония и България. Аз лично много силно вярвам в копродукциите, защото те предполагат съюз между хора, които са различни по някакъв начин. Мостът в този съюз е Андрей. Този ден в град Делчев, Македония. Филмът е заснет в неговия роден град, в неговата къща, семейна, бабина. Иначе Андрея е завършил тук в надпис. И ще му дам думата да ви кажа няколко думи и ще бъдем тук след прожекцията. Ако имате въпроси към него, аз на въпроси не отговарям. Благодаря много, че сте тук, предвид силната конкуренция тази вечер. Димитър Ден, откриват това е Soul Independent, другите вълнуващи събития в културния календар на София. Андрея, ваше. Аз искам да благодаря на всички вас, които сте тук. Това ни е представяне за основно с цел за българската част от екипа, които са наши приятели и други приятели, които не са работили на филма, които сте вие. Филмът всъщност е заснет в къща на баба ми, в селото на баба ми. Много е личен по някакъв начин, беше огромно удоволствие да и сюрреално удоволствие да снимам нещо в къща, в която съм израснал по някакъв начин. Въпреки че като дете не обичах много така да направя на село. Искам да благодаря на Нина и на Кръска, на нашите копродуценти от България, които четоха сценария, харесаха го и решиха да инвестира своето време и своята енергия в проекта. Мисля, че аз съм много щастлив от нашата съвместна работа и се надявам да имам още много свои бъдеще заедно. И може би изпускам, да, разбира се всъщност тук е Евелин, който е монтажист на филма, най-добрият монтажист, който съм работил, след че го обичах като по-малък брат, Петър, който ми беше подкрепен постоянно. От ниво сценарий до по време на снимките, на монтажа, на колко корекциите. Калин, с който се познаем от преди. Къде с Калин? Се познаваме от преди, така се случи и за мое огромно удоволствие да работим най-после заедно. Кой пускам? Стоян. Къде? Здрасти, Стоян, благодаря ти много за помощта. Кирил Проданов, оператор на филма, който също българския екип не е тук, но той, аз съм снимал всичките си филми с него и той е безстрашен. Да, аз съм благодарим на цялата операторска група на Кирил, които са от българска страна, на това, че са допринесли изображението да бъде такова, каквото ще видите. Аз съм много развълнуван за това, ако съм запуснал някакви имена, предварително се извинявам. Наслаждавайте се на филма и да ми задавайте всеки въпрос. Приятно. Е на мой години още живе след това, където живе вече
няма как да стана геопи по баща и живе, там на геопсовеко, там мои години точно. Винили го са до Христо Белче, там е живял, но от Егетска Македония, просто каква е разликата между тия Българска Македония и от Егетска Македония, той просто иде с друга страна, той ще се бъде на 100 и на по-то. Андрей, че да стане идеално. Извинявай.
Ирански, да. Ами трудно е да се каже обективно, защото нали, аз съм син, племенник, внук и... Те много хареса филма. Нали? Да. Но мисля, че определението разбира. Усещат ли на част от себе си от себе си? Да. Не знам дали осъзнават, че филма е за тях. Не знам дали го осъзнават това нещо. Много пъти съм се говорил с и приятели, близки, колко е трудно било за нашите майки да поддържат къщата, пък отгоре на всичко, те са ходили на работа и кога са намирали всичко това да бъде ние да пораснем, съпрузите им да бъдат обичани, накранени, обгрижени и така нататък, просто наистина възхитително това нещо. Наистина не мога да разбера дали те осъзнават, че вдъхновението има от тях. Не сме и не е ставало въпрос. Да продължим навънка. Да, с гледане на чаша ви имам вън. Благодаря, че споделихте тази вечер. Благодаря.